Светът е вперил поглед в Ню Йорк, за да разбере какво се случва там и какво се разбират лидерите помежду си. Това се очаква да засегне всеки един от нас и да се вземат решения, които да предопределят действия за много години напред. А и не само тази вечер се очаква в 11 часа българско време двама световни лидери, Владимир Путин и Барак Обама, да се срещнат на четири очи. Една дългоочаквана среща. Драгомир Иванов, нашия международен редактор, е в студиото на BIT. Здравей! Какво се очаква от тази среща? Сега, първо трябва да се каже, че тази среща идва не само в един много важен момент и тежък момент в двустранните отношения между Съединените щати и Русия, но тя идва след една седмица на доста хаотични послания и доста разнородни информации по отношение на това дали тя ще се състои, каква ще бъде нейната тема. Няколко дни различни медии от цял свят се чуриха дали наистина ще има такава среща. Тя ще бъде първата среща между двамата от 2012 година насам. Първо руснаците съобщиха, руски неназвани източници съобщиха, че такава среща ще има. После обаче официалният говорител на Кремъл Дмитрий Песков отрече. После американски източници отново казаха, че такава среща ще има. И така в крайна сметка среща ще има, която ще се проведе, това е за мен забележителното, на руска земя, ако можем така да кажем. Тя ще бъде в канцеларията, в офис помещенията на руската делегация в централата на Нью-Йорк. Това трябва ли да ни говори нещо? Дали има е знак? Ли някаква игра, да? В това кой първи ще съобщи, кой ще даде покана, кой ще приюти другата делегация? Разбирам вашето любопитство. Между другото, масово журналистите навсякъде се вълнуват от тези подробности, защото те наистина имат заден план. Аз лично не съм привърженик на конспиративните теории, обаче лично за мен това означава, че в силната позиция в случая са руснаците, след като са успели да наделеят на чисто протоколно ниво, наистина те да бъдат домакини на тази среща. Това е разчетено като знак от наблюдателите, от познавачите на протокол, че по-скоро американците са в слабата позиция, т.е. те имат нужда от тази среща и те искат нещо да постигнат. Още по-интересно е, разбира се, темата на тая среща. Ако питате руснаците и четете руските медии, ще видите, че ще се говори предимно за Сирия. Т.е. това е интерпретацията на Кремъл. Американците имат нужда от нас в момента за Сирия и искат да си говорим за Сирия, затова така беше организирана в кризисен порядък тази среща. Обаче от Белия дом контрират и казват, ние по-скоро ще си говорим за Украина, за ситуацията в Украина. Според мен ще стане въпрос и за двете неща. В рамките на около час тя е обявена в рамките на 50-60 минутна среща, но това ще бъдат двата, така да го кажем, фундаментални въпроси, от които, разбира се, ще произходят важни развития за. Тоест, използват се и медиите, за да се създадат едни предварителни очаквания в публиката. На тези разговори на четири очи, двете делегации да обсъдят точно тия теми, които искат да бъдат обсъдени. Точно така. В навечерието на тая среща руският президент Владимир Путин даде няколко важни интервюта за два американски канала, но същевременно и за руската държавна информационна агенция с голям телевизионен канал за чужбина Russia Today или Русия сегодня, в която каза, че първо той опита се за пореден път директно да обвини Америка, че стои зад събитията в Украина. Той каза, аз никога не съм се съмнявал, че Вашингтон стои зад свалянето на бившия украински президент Виктор Янукович в края на 2013 и началото на 2014 година. Знаете вие всички кървавите събития на Майдана и последвалото ужесточаване на ситуацията в източна Украина. Т.е. той самия даде заявка, че иска да говори за това нещо.